Бога, който влезе пред него и му рече: Корнилий, а той като се взря в него, уплашен рече: какво има, Господи? И ангелът му каза: твоите молитви и твоите милостини възлязаха пред Бога за спомен. И сега изпрати човеци в Йопия да повикат Симон, чието презиме е Петър. Той гостува у някой си кожар Симон, чиято къща е край морето. Той ще ти каже какво трябва да правиш. И като си отиде ангелът, който му говореше, той повика двама от слугите си и един благочестив войник от тези, които редовно му служиха. So in verse 2 we're told that Cornelius has godliness. В втори стих ми се казва, че Корнилий беше благочестив. And then in 7 we're told one of his servants had godliness. И след това в 7 стих ние виждаме, че той имаше служител войник, който също беше благочестив. And then we're told, слугата си, който също беше благочестив. and then we're told what the godliness of Cornelius was. И после ни се казва какво представляваше благочестието на Корнилий. It says he did many alms for the people and he prayed. И се казва, че той You get many. This is how it says. Да, милостини, но казва се, че той раздаваше много милостини на хората, на народа. И се молеше непрестанно към Бога. But notice the giving of money came before the prayer. Но забележете, че даването на пари беше преди молитвата. And it says because he did these things. И се казва, понеже ти направи тия неща, God sent the messenger to him. Бог, понеже той направи тия неща, Бог му изпрати пратеник. Now, if you remember the story that happens immediately before this in the Bible. Ако си спомняте историята, която се случи преди тази, която сега четахме в Библията. You remember it's the story of Dorcas. Tabitha. Това беше историята с Давида. And you remember she dies. Нали помните, тя почина. And they sent for Peter. И те изпратиха да дойде Петър. And what was the reason they sent for Peter? Защо изпратиха да доведат Петър? They said she had good actions and alms. Защото се казва, че тя имаше добри дела, and alms. Giving. Тя имаше добри дела и даваше милостини. See, that's the biblical definition of godliness. Това е библейската дефиниция за благочестие. Let's go back to 2 Peter, but now we're going to go to chapter 3. Нека отново да погледнем в второ Петрово, но този път в 3 глава. И ще прочетем от 9 до 14 стих. Господ не забавя това, което е обещал, според както някои разбират бавенето, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, но всички да дойдат на покаяние. А Господният ден ще дойде като крадец, когато небето ще премине с бучение, а стихиите на жежени ще се стопят и земята и делата по нея ще се изгорят. И тъй, понеже всичко това ще се стопи, какви трябва да сте вие? Трябва да водите свят живот в благочестие, като очаквате и желаете идването на Божия ден, поради който небето възпламенено ще се стопи и стихиите на жежени ще се разложат. А според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. Затова, любезни, като очаквате тези неща, старайте се да се намерите чисти и непорочни пред Него, с мир в сърцата си. Now, we're going to read verse 11 again from a different translation. Ще прочетем сега 11 стих по друг превод. Because they used a very interesting word. Защото използват много интересно дума. And I had to call a friend of mine and say, what does this thing mean? Трябваше дори да се обадя на приятел и да го питам какво е това тук. But this is from the 1871 translation, the Zargradski. Но това е Староградския превод от 1871 година. От Цареградския. И тъй, понеже всичко това ще се стопи, какви трябва да сте вие? В свята обхода и в благочестие. What is свята обхода? Свят живот. Well, no. It turns out the definition of the word is different than that. It is doing something holy towards another person. Свята обхода, както се използва в този стих, означава да doing something holy towards another person. Да вършиш нещо праведно за някой друг. It's an action of holiness. Това е действие на святост. And
I was, honestly, the dictionaries didn't help me here. Речника не ми помогна в този случай. But I checked with 2 Bulgarians and they both gave me the same answer. Но аз говорих с двама българи и те ми дадаха същото обяснение. Едно и също обяснение. The holiness, godliness is an action of holiness towards other people. Благочестие. Yeah. Благочестието в този случай е да извършваш правда на друг човек. See, godliness is something that you do. It's not something inside you. Така че благочестието не е нещо, което стои в теб. То е нещо, което ти вършиш, действие. Let's go to Jude. Което показваш. We'll go back to the book of Jude. Нека да отидем отново в книгата на Юда. By the time we finish, we'll have read most of the book. Докато свършим с сесиите, ще сме изчели май цялата. That's not hard in that book, though. Is it the first chapter? It's only one chapter. We'll read verses 14 and 15. 14 и 15 стих. Юда. За тях пророкува и Енох, седмият от Адам, както каза: ето Господ иде с десетки хиляди свои светии, да извърши съд над всички и да обяви за виновни всичките нечестивци, за всичките нечестиви дела, които в нечестие са сторили, за всичките жестоки думи, които нечестивите грешници са говорили против него. Now, actually, in the Greek text, the word ungodliness occurs 3 times in this verse. I think it's only twice. No. Is it 3 times? I think 4. In verse 15? Yes. Всичките нечестивци, за всичките нечестиви, които нечести, за сторили всичките жестоки и нечестиви. Okay. In Greek, it's only there 3 times. В гръцкия нечестив, думата нечестив, с корен нечестив, се използва 3 пъти в нашия език. As we come closer and closer to the end of this age, колкото по-близо и близо идваме към края на този свят, sinners will become more and more ungodly. Грешните стават все по-грешни, грешни и нечестиви. And their ungodliness is their actions that they are doing. Тяхното нечестие Their ungodliness is actions that they are doing. Тяхното нечестие е в делата, които вършат, безбожните дела, които вършат. Actions of ungodliness are things like homosexuality. Хомосексуалността е действие на нечестие. Or abortions or pornography. Порнография, аборти, това са действия на нечестие. Conspiracy theories. Теории на конспирациите. They're all rapidly increasing in this country. В тази страна много силно са се увеличили. These are actions of ungodliness. Това са действия на нечестие. But our actions of godliness should increase in the same proportion. Но в същото време и със същото измерение нашите действия на благочестие трябва да се умножават. Unfortunately, they are not. За съжаление обаче не се. In fact, we see ungodliness coming into the church. За съжаление виждаме нечестие да идва в църквата. We see the breakdown of marriages in the church. Виждаме разрушени бракове в църквата. And I am constantly getting emails about conspiracy theories. И постоянно получавам имейли с конспиративни теории. My God's in charge of everything, not some conspiracy group. Мой Бог е в контрол на всичко, не някаква група от конспиратори. Let's go back to 2 Peter. Нека отново се върнем в 2 Петър. 2 Петър. Chapter 1, verse 7. Първа глава 7 стих. На благочестието си прибавете братолюбие и на братолюбието си любов. So, that's one of the easiest words in this whole text. Това е най-лесната дума в целия текст. I think we all have a basic understanding of what brotherly love is. Аз мисля, че всички имаме основно разбиране, за това какво е братолюбието. And the Apostle Paul tells us that we should not have divisions among us. Апостол Павел ни казва, че не трябва да има разделение между нас. And even if somebody has a different doctrine from you, дори някой да има различна доктрина от твоята, if they are speaking in tongues, дори те да говорят на езици, you have to accept them as a brother or sister. Ти трябва да ги приемеш като брати и сестри. You know there are 650 million people in the world who speak in tongues. Знаете ли, че има 650 милиона човека в света, които говорят на езици?
Anybody want to guess which denomination has the largest number of people who speak in tongues? Знаете ли, някой може ли да познае коя деноминация има най-много хора, говорещи на езици? That's right. Католиците. I was reading in a Catholic newspaper, Четах един католически вестник and they said speaking in tongues is not unique to Catholics. и те твърдяха там, че говоренето на езици въобще не е нещо уникално за католиците. There are even some Protestants who speak in Дори tongues. някои протестанти говорят на езици. Wow, Protestants can speak in tongues, Какво може? Протестантите и те могат да говорят на езици. but they have such strange doctrines in the Protestant churches. Ама те имат такива странни доктрини в протестантската църква. About 50 years ago, Преди около 50 години I had a subscription to an Orthodox Christian journal. бях абониран за християнски, православен християнски журнал, някакъв издание, списание. It was the journal of the Spirit-baptized Orthodox Christians. Това беше издание на кръстени в Святия Дух ортодоксални вярващи. They all spoke in tongues. Всички говореха на езици преди 50 години. And for 4 years, I got that journal every month. За 4 години бях абониран за това списание и го получавах. And they thought Catholics speaking in tongues was strange. И те си мислеха, че католиците, които говорят на езици, са странници. And Pentecostals speak in tongues? What a strange thing. А петдесятни да говорят на езици, това вече е супер странно. I know a young Orthodox priest. Познавам един млад православен свещеник. He's baptized in the Holy Spirit, speaks in tongues. Той говори на езици и кръстен Святия Дух. He is the official chaplain in the US Army. И е капелан, официален капелан в американската армия. So if you're an Orthodox Christian and you're in the American Army, Така че ако си православен християнин и си част от американската армия, your chaplain speaks in tongues. твоя капелан или служител, той говори на езици. But you think they have strange doctrines. Не мислите, че те имат странни доктрини. I promise you, they think you have very strange doctrines. Но всъщност казвам ви, че и те мислят за вас, че ви имате много странни доктрини. We must not allow divisions to come between us. Не трябва да позволяваме разделения да идват помежду ни. Let's go to Proverbs 18:24. Нека да отворим в притчи 18:24. But we're going to read from 3 different translations. Но ще прочетем от 3 различни превода. Here we are. Човек с много приятели идва до унищожение, но има приятел по-близък и от брат. Другия вариант е: човек, който има много приятели, може да стигне до гибел, но има приятел, който стои по-близко и от брат. И третия превод: който желая да има приятели, трябва и сам да бъде дружелюбен. Бива приятел по-привързан и от брат. Now, did you notice how different those translations were? Забелязахте ли колко различно звучат трите превода? And here's the problem. Ето го проблема. The Hebrew word for the most loving friend, your closest friend, Еврейската дума за твоя най-близък приятел is the word to inflict harm on people. е такава, която се използва за да нарани хората. Еврейската дума за най-близък приятел is a word, It's the word meaning to inflict harm. точно така е. Еврейската дума, която се използва за най-близък приятел, е дума, която се използва за да нараниш някой. Because your closest friend to you Защото най-близкият ти приятел is somebody who cares so much about you е някой, който толкова много е загрижен за теб, that they will correct you when you make a mistake. така че те ще те поправят, когато направиш грешка. And then you have the opportunity to love them. Ето защо след това имаш възможност да ги обичаш. Or of course you could just leave and join another church. И пък може просто да ги напуснеш и да се отидеш да намериш друга църква. But then God will give you another very close friend.
Но тогава пък ще даде някой друг много близък приятел. Let's go back to 1 Peter 1:7. We look at the last word there. И нека ще погледнем в 2 Петро последната думичка, която е използвана там, която ни е първа глава. 7 стих. И на братолюбието си любов. So, we all know about agape love. Всички ние знаем за агапе, за любовта агапе. But do you remember what Jesus said? Помните ли какво каза Исус? By this all men will know you are my disciples. По този начин всички хора ще разпознаят, че вие сте мои ученици. That you have agape love for one another. Защото имате агапе любов един към друг. Why didn't he say they will have correct doctrine or correct theology? Защото той ни каза, ако имаш правилната теология или имаш правилното разбиране. You see, the world sees what we do. Вижте, света вижда какво ние вършим, какви ги вършим. The early church was known for the fact that the unbelievers said, see how they love one another. Ранната църква беше забелязана, защото хората в света извън църквата казваха, вижте какво те правят един за друг. Now what do the unbelievers say? Виж как се обичат един друг. Now what do the unbelievers say? Сега какво биха казали невярващите? See how the denominations fight against each other. Я погледни как деноминациите се боричкат една друга. We need to go back to true brotherly love and true agape love. Затова трябва да се върнем отново към истинското братолюбие и истинската любов, агапе. So, we'll give you one last word before we stop this time. Да, последно, което ще кажем преди да приключим тази сесия. It's very hard for me to understand Много ми е трудно да разбера how God can accept you. как Бог въобще го приема. I mean, you are strange people. Имам предвид, вие наистина сте странни хора. You sing, oh, we want to be like Jesus. Пеете, искаме да сме като Исус. But Jesus was an Orthodox Jew. Обаче Исус беше ортодоксален евреин. You know, with these things and this thing. С такава брада, с тези. Искате ли наистина? How can you love people like you? Как може Бог да обича хора като вас? I ask my students every year, Питам моите студенти всяка година. name me 3 people in the New Testament Покажете ми трима човека, назовете ми 3 човека в Новия Завет, who believed in Jesus, които вярваха в Исус, but they were not Jews. но не бяха юдеи, They did not attend synagogue before they heard about Jesus. не бяха посещавали синагога. They didn't attend synagogue. Те не са посещавали синагога преди да чуят за Исус. Okay, give me 3 names. Дайте ми 3. Кажете ми за 3 такива. Не са посещавали. Точно така. Синагога. Които не са посещавали синагога преди да чуят. Повярвали в Исус. I asked for his name. Пита за името му. Timothy was a Jew. Тимотей беше юдеин. Cornelius went to synagogue. He built the synagogue. Корнилий ходеше с Well, if you can't tell me somebody in the New Testament like you, how can you remain like you? Добре, ако не можеш да ми кажеш, че някой в Новия Завет като... If you can't tell me the names of people in the New Testament who are like you, then you're going to have to change. Ако не можеш да ми посочите такъв човек, тогава ви трябва да се промените като вас. You understand? When you read the New Testament, you think, oh, we're like those people. Когато четете Новия Завет, вие си мислите, ние сме като тия хора. Your image of Paul is some Bulgarian. Представата ви за Павел е, че все едно той е някакъв българин. Even though he said he was a Pharisee. Въпреки че той каза, че е фарисей, He never uses the word Christian. той никога не използва думата християнин. What a strange man. He doesn't even know the word Christian exists. Той дори не знаеше, че думата християнство съществуваше. So come on now, give me three names. Дайте ми 3. Кой?
Корнилий. No, Cornelius built the synagogue. He's saying for sure he's not. Because Cornelius for okay. sure is not. Yeah. We're bad Christians. I'll give you the one name, Ще дам името на един човек. Titus. Тит. He's the man. Той е човек. He's like you. Той е като вас. He was not a Jew, Тит. Не е еврей, не е юдеин and he had never been to synagogue. и никога не е бил в синагога. Do you understand what I'm telling you, though? Сега усещате ли какво ви казвам? To me, you're really strange people. За мен ви сте много странни хора. You have strange doctrines, Имате много странни доктрини. even stranger practices. Дори и странни практики. And you look at me, Поглеждате към мен and you see somebody strange standing in front of you, и си мислите, че пред вас е станал някакъв странник. but we can love one another. Обаче ние може да се обичаме. And you have to have that same attitude towards all who speak in tongues. И трябва да имаме същото отношение към всички, които говорят на езици. It doesn't mean you have to accept their doctrines, Не означава, че трябва да приемете техните доктрини, but you have to remember they say the same thing about you. но помнете, че те казват същото и за вас. Let's take a break. What time is it? Сега ще направим почивка.